още коня до ралия и заудря порти непознат делия. А веднъж удари, два живи вика. Спиш ли? Събуди се! Отвори аглика! Кой? От Павлета, чак от Цариграда. Много здраве нося хубавице млада. Дявол се измамник в мъжка град подава. Ясен глас трепери и се не познава. Грешници проклети станали от гроба. И зломисли хора бродят в късна доба. Кари си ми с пътя. Слушаш ли, човече? Или да повикам темерите вече? Блесна Орлов поглед, блеснаха усия. Гръдно се провикна непознат делия. Порти да целуна, ще избухне пламък. Либе, отвори ми, или си от камък. А сърце играе, чудом в град остава. Ясен глас търпери и се не познава. Шепто мъглика като в люта жажда. Зад кована порта бърже се обажда. Клетника! Лъжата нека бъде смяра. Ако си Павлета, как да хвана вяра? 5 години ходих, гряха ми в премежди. 2 очи небесни под гайтани вежди. Тия, що ги знае селото ни цяло? Па кое да бъде за Павлета гряло? Бялото киче, тебе на лицето и с нагато пола сама в полето. За тях ли? Колко луди са лудяли и по пара жешка на прага ми яли. А на град отляво луна кадифяна и венченат луна от кога остана. Първа нощта глика, първа и по слава, не ли ръбна устна имам от тогава. Скръцна тежка порта, сепна се делия и увисна ли бе на юнашка шия.